PVC dobra mata. Obešćem ja poveću. Този хотел пава така ретро стил. Къде има сейф? Там кой? Долап. И тук малко недостатъци имаше. Не са опрахили. Прозорчи. И решението с осветлението на банята с една лампичка с диоди. С карта ми с целия ключ. Цък. И пак ми са досрам. Разбира се. И да, няма го носа из целия град. То бива и единия на чапата окус. За 70 евро и 10 евро стъпка заради 100 махи. И батала 100 махи.